Днеска ще играем Roblox, любимата игра на мен. Тук новини се чува. Няма нищо. Да не ти дреме така на лупа. Roblox. Знаете ли кой ще играем? Хаги-лаги, разбира се. Разбира се, ще играем хаги-лаги, но хагиланито. Ще играем хагиланито. Как реагираха хората и как посрещнаха... Ще го направя като го стартирам. Ето, стартира го. Жителите на област Габрово получиха ето това звуково и текстово съобщение. Ето тук ще чуваме бам. Така. Само аз мога съм. Друг човек, ако иска, не може. Той не може. Ха-ха. И вече съм там. Вече съм там. Опа. Кой е това? Цъкаме Fortnite, нали? Да, бе, само цъкаме Fortnite. Айди, цъкаме още малко, мамо. Айди за последно ще цъкам. Последно. Абе, истина последно. Така. Червено. Ой, таман, добре. Ето, вече сме вътре. Малко знам как се играе той. Ето, не мога да отварям. Малко ми бъгва, ама няма нищо. Така. Тук е началото. Хаги-лаги. Това е начало. Не забравяйте, че това е начало. Ще вземем това. Скачаме тук. Стъпваме тези шахмати. Така, ето тук някъде. Да. Ето това сега ще разбираме. 23-6-4, 23-6-4, 23-6-4, 23-6-4, 23-6-4, 23-6-4. Така, синята ръка. Хора, имаме синя ръка. Да. Сейло тук. Плон. Шинем тук. Ето го хагиланито. Ето тук не мога да го... Ако го оцеля, ето тук ще оставите по един лайк. Оставите по един лайк. Аз много така го казах. Извинете. Абонирайте се за моя канал Десислава Ярдунова и се абонирайте също за BG Master. Той ми е един приятел. Чейте, виждам му клиповете, забавни са. Не са някакви тъпи. Да, чейте се абонирайте за BG Master. И за моя канал Десислава Ярдунова, така. Така, браво на мене. Аз забавни видеа направи. Едно ми остана и той е зеленкото.
Ето и зелен, тук има да се скрие, бе. Финансовият министър Асен Василев се обърна към бизнеса с специално предложение. Се затупа тока. Тама ще видим хладилник как изчезва. Ето, няма го, няма го. Видяхте хора как точно като направя тока, той веднага изчезна, не знам къде изчезна. Сега ще му видим тук ръкчичките. Ай, майко, майко. Не го очаква. Няма да откъси. Бием го. Отиваме горе. Скачаме tu и там. Ето така го целя синьото. Абонирайте се за канала. Не. И отново към приключените избори, но не навсякъде. Няма нищо, абонирайте за канала. Моля ви. Ето тук поне. Ето тук. Ето тук. Вече е истина. Чакай. Не, докато няма да го взема, няма. Стига, бе. Абонирайте за канала. Пак груба стига, бе. Тук от трети път, от четвърти, от пети, от шести, от седми, от осми и от девети и на десети винаги всичко остава. Ето тук го направя, не знам. Направя. Всички се засмяха. 39 на 39 и участвали в тези, които са в комисията, както и Банкомат. Червена тръка, може ли? Половин червена. Не, малко червена. Малко червена ръка. Половин червена ръка. 75% и 100%. Ай, дай ми. Да, ето тук. Не знам. Дай ми червената ръка. Дай ми ръка. Сетка синя. Тук червенката. Така. Тук сме. Не може да се качим това стълба. За да се изберат кмет, жителите на Могилено ще трябва да изчакат насрочването на нови избори. Селото ще управлява досегашният кметски по тяхно предложение в 14-дневен срок изпращат и уведомяват президента, който от своя страна също в 14-дневен срок издава указ и трябва да насрочи нови частични местни избори. Хората в Могилено ще чакат да се надежда, така както чакат автобуса, който не музика. Така. Трябва се пак да направим някакви стълбове, това да минаха геологито. Сум. Ай, ако падна, хай, там мах. Отговорите потърси Ана Караданкова. Така сега казвам ви, ще ме уби Попи Плейтайм. Не, хагилогите ми Попи Плейтайм. Аз ви казах за малко, ще ме уби. Добре. се случва винаги, когато има изригване на слънцето и потокът заради И за малко ще заскочи. ще успее да достигне до земята. Йоу. Тогава той наелектризира въздуха
Чакай, ще ме убие. Добре, не мога да убия. Обичайно около полюсите, Знам където как мога. частиците реагират с азота във въздуха Е, на височина до 200 бом, км над мре. земната повърхност и небето се оцветява в зелено. Червеният цвят, който Моля, небето се оцветява в зелено. се дължи на сблъсък на двойно Бе, ви не си пихте жълтите хапчета, бе. 400 км над земята. Аз просто не съм си мечтала. Така е. За мен това е изключително изненадващо. И Червените светлини в неделя вечерта бяха наблюдавани не само в европейски държави, тук се върна. много по-далеч в Китай. Ето Видяхме трите. червено сияние в небето. Явлението продължи около половин час. И точно когато решихме, че така. е приключило, сиянието изведнъж стана зелено. Аз винаги Всички правя извадихме така. телефоните си и запаметихме Е, момента. така. Обратно у нас, Е, заедно с така. Централизма, Ой, не искам да магнитната скачам. буря на 5 ноември. Геофизикът ни обяснява, че само изключително мощно слънчево изригване може да доведе до Така, не. Не, стигам. Мама ли, бе, мама ли? И Информация, че също по време Мастер Копчи. И това ма следи, ето и човече. Ето, ако аз отида е тук, вече не може. Нали? Нали можеш, нали? Нали, бе? О, вижте, че как ма следят, виж. Отивам настрани и те очите отиват настрани. Аз отивам настрани и те отиват. Не знае. Играчката. Така. Време за финала. Може да доведе до подобни. Време. Остава въпрос Едно. без отговор. 2, 3, беге. Не. Ще ми скочи? Мама, ще ми скочиш? Хора, това ще бъде от мене. Вече започна. Ай, чао!